1, 2, Фис. 4, Бус. Фис. 7, 8, Фис. Бос, 11, Фис. 13, 14, Бъс. Фис бъс. 16, 17, Фис. 19, 20. Отпадна. Фис. Бъс. Ясно. 22, 23, Фис. Бус. 25, Отпадна. 26, Фис. 28, 29, Фис бъс. 31, 32, Фис. 34, Бус. Фис. 37, Фис. Не, отпадна. Не, що? 38. Аз казах 38. Не, аз 30. Абе. Сега сме до... Фис. Фис. Бус. 41. Фис. 43. 44, Фис бъс. 46, 47. Фис. 49. Бус. Фис. 52, 53. 54. Бъс. 54 са дели на 3. Иван Бъса. Иван победител. Браво. Запомни си идеята. Сега ще я направиш. Чакай да си маличка тъмка. Дай сега един лист. Въпреки е най-добре. Изчакай да го взема. Така да взема. Залепи целият. Така. Супер. Да режем Ами повече. така ще се засили повече топчето. Не съм разписал. Топчето, възможно най-бавно. Да, трябва да е възможно най-бавно, защото ще засили. Какво направим, Марине? Дай, спешай от бъс. Всеки ден. Приезжай от бъс. Всеки ден. Всъщност да, Приезжай. Мозъка ми няма Нека бързо. се успокоим. Марина. О, маринара. Спагети карбонара. Моля да пуснете само да покажем като тест, нали? И тук няма да направим повече. Камерата работи ли? Работи. Аз защо? Бачка. Така. Майсторе. Правилно. Тиксо, тук има тиксо, показваш ли къде има тиксо? Пирони една дъска. Да, бе. Ей, как ще се изрази? Как ще се залепи сега? Някой друг? Не знам. Може би. Пустите. Ядете кикипска две вкуска. Чай сега. Искам да започне... На добро. Агресия. Отстрани много изглеждат добре конструкциите. Да, бе. Тъпани ще възми. Да ни гледаме в чуждата територия. Добре, ти го направи. Моето Цялото момиче. ще падне. Няма. Трети опит за отбор Бъс. 3, 2, 1.